комплекс се изгражда в град с мащабите на Панагюрище. За пръв път България се осъществява такава голяма частна инвестиция в областта на здравеопазването, за която Асарел Медет АД и Асарел Панагюрище Здраве АД получиха отличието инвеститор на годината. Вложените от основния акционер Асарел Медет чрез Асарел Панагюрище Здраве средства са над 90 милиона. За пръв път България в сферата на здравеопазването се реализира такъв проект чрез публично-частно партньорство. В инвестициите участват Асарел Панагюрище Здраве с основен акционер Асарел Медет АД и община Панагюрище и над 100 лекари, специалисти по здравни грижи и немедицински персонал. Заедно те доказаха, че само обединените усилия на хора от различни сфери могат да направят страната ни по-добро място за живеене. При нас пациентите могат да открият всичко за здравето под един покрив. Имаме специалисти в 36 специалности, които са с най-високо ниво на компетентност, в 19 стационарни и 8 диагностични клиники и отделения, работещи с комплексен подход. Над 700 души, медицински и немедицински персонал, се грижат за пациентите по правилата на добрата медицинска практика. Нека модерният медицински комплекс Унихоспитал да бъде символ на единство и просперитет на нацията. Да си пожелаем успех и на добър час! Давам думата на професор доктор Лъчезар Цоцорков, председател на надзорния съвет на Асарел Медет АД, чиято е инициативата за създаване на този модерен медицински комплекс. Днес официално откриваме този комплекс, в който вложихме много ентусиазъм, воля и средства, за да превърнем само за 10 месеца местната едва съществуваща болница, в която работеха десетина лекари, в едно чудо на здравеопазването с най-модерна медицинска апаратура и над 700 лекари и медицински персонал. Този проект е нашия пореден пример как с обединени усилия на община, бизнес и държава може да се ускори решаването на важни за хората проблеми в малките населени места. Този проект, освен здравно обслужване, носи след себе си и много нови работни места, възможности за обучение, медицинско развитие, медицински туризъм от страната и чужбина, което е шансове за бъдния бизнес тук и в региона. И но най-важното това е, че инвестиция в бъдещето е здрави, силни и активни поколения. След закрития плувен басейн, музея, трезор за панагюрското съкровище и многофункционалната спортна зала, това е поредният наш проект за публично-частно партньорство с общината в името на хората. На добър час! За мен е чест днес да присъствам на този наистина знаков ден в историята на Панагюрище, откриването на този модерен болничен комплекс. Ще бъда наистина много кратък и ще кажа само едно огромно благодаря на професор доктор Лъчезар Цоцорков за това, че той наяве показва как е жив възрожденският дух и възрожденският дух на предприемача и на родолюбеца. Поздравявам и частния бизнес и общината за съвместното партньорство, защото всички спомняме какво беше. Разбира се, че това е едно прекрасно съоръжение, разбира се, че струва много пари и разбира се, че и от тук нататък струва много пари. Защото тази най-съвременна техника, с най-съвременно оборудване, с най-съвременното ни, което има в света в момента, е изключителна придобивка за хората не само в региона. И аз се надявам да не само за региона, защото само от тук до края на годината трябва да 17 милиона допълнително. Така че полагаме огромни усилия и трябва да ви кажа, че ако не бяхме стъпили толкова здраво да събереме повече приходи от хазната, това не може да се случи. Живи здраве! Да пристъпим към официалното прерязване на лентата от министър-председателя господин Бойко Борисов, кмета на община Панагюрище господин Белишки,
председателя на надзорния съвет на компанията инвеститор Асарел Медет АД, професор доктор Лъчезар Цоцорков, изпълнителния директор на Асарел Панагюрище здраве, доктор Борислав Ацев, и управителя на многопрофилна болница за активно лечение Унихоспитал, доктор Лучия Добрина. Моля за вашите аплодисменти. Дойде и моментът, в който главната сестра на Унихоспитал ще плисне менше.